Лято, Слънчев бряг. Ваня и Адриан са гаджета от 2 години. Студенти са в Русе. Русе е красив град, разположен на десния бряг на река Дунав. Там се намира Дунав мост. Той свързва България и Румъния. Тази година Ваня и Адриан решават да отидат на море в Слънчев бряг. Вземат раниците си. В тях слагат леки дрехи, бански и много добро настроение. От Русе хващат влака за Варна. От Варна вземат автобус за Слънчев бряг. Пътуват покрай морето около 2 часа. Август е и е много горещо, но в автобуса има климатик. По пътя си наникат песента "Замирисва на море". Тази песен повишава настроението им. В Слънчев бряг наемат студио близо до плажа. Студиото има прекрасен изглед към морето. Там могат да се наслаждават на коктейлите си. Сутрин закусват на терасата и пият кафе. После слизат на плажа. Слънцето е много силно. Внимават да не изгорят. Имат лош опит от миналото лято в Гърция. Затова не забравят да се мажат с крем против изгаряне. Те се пекат на слънцето под чадър. Горещо е. Понякога температурата на въздуха достига 35 градуса Целзий. Добре е, че винаги има бриз край морето и не се усеща толкова жегата, а и морето е за това, да се разхладиш в него. Ваня и Адриан често играят плажен волейбол. По този начин те се сприятеляват с младежи от други страни. Нидерландия, Великобритания, Германия, Австрия, Полша, скандинавските страни и така нататък. Трябва да пият много вода, за да не се дехидрират. България има много извори. Водата в магазините не е скъпа. Те предпочитат водата от Девин. След вечеря, Ваня и Адриан се разхождат по алеите на курорта. Приятно е. Има много ресторанти, пицарии, кафенета. Разбира се, има и дискотеки. Почти всяка вечер ходят на дискотека. Танцуват чак до зори. Пълно е с чужденци. Предимно млади британци. Това е добре. Така могат да практикуват английския си. България е член на Шенген. С приемането на еврото България става все по-привлекателна дестинация за летна почивка. Летищата на Бургас и Варна приемат самолети от много международни дестинации. Ваня и Адриан изкарват страхотна ваканция на Слънчев бряг. Следващото лято пак са на Слънчака. Така младите българи наричат Слънчев бряг.